Windows 12 от Стара Варна или 12 прозореца към миналото. През прозорец номер 6 ще потърсим винтидж вдъхновение в музея. Знаем, думата идва от френски. Използва се най-често за вино. Асоциацията е за отлежал, качествен, богат вкус. Днес думата е навлязла и в модата, дизайна, но този тренд носи смисъла и на спомен. Намирали ли сте стар куфър на прашен таван? Той винаги е пълен с нечий живот. Снимки, писма, дребни джунджурийки. Всяка една такава вещ, съхранила нечия енергия, може да бъде превърната в не просто декорация, а един вид амулет за родова защита, като малкото колие на мама от украса за Свети Валентин, например. Да погледнем на музея като вдъхновение за такива винтидж идеи. Популярни преди време бяха декорации с стари ютии. Ютиоманията е в Пловдив сега. Цял музей направиха. Ако имате път натам, препоръчвам ви го. А старите шевни машини дават най-близки до традиционната ни питейна култура идеи. Погледнете на този артикул от така наречената бяла техника – ледарник. Ако искате да си го поръчате, обърнете се в мебелната работилница на Сан Стефано. Може и така да изглежда. Зад тази музикална халба има много история, и героична, и тъжна от Балканските войни. Но ако е попаднало у вас от някой роднина, ще провокира излизането на някой личен винтидж спомен. За старата питейна посуда няма какво и да философстваме. Тя винаги носи отпечатъка на семейни софри с богатия вкус на домашна храна и родовата ни радост за заедност. Но да не пропуснем и невероятните плетени на една кука покривки, мильота, карета от нашите баби. Надраните дънки се издигат във висок шик винтидж артикул, ако ги закърпим с някое мильо от бабината ракла. И понеже отваряме и затваряме с вас прозорци, да не подминаваме и този витражен такъв. Може оттам да ни погледнат нечии родни очи. Такива винтидж хрумки са един симпатичен поглед към личната ни памет. Нека ни пази на мама колието.